Рисковете за здравето от нелегалната търговия с лекарства. Пандемията от COVID-19 изправи страната ни пред сериозни кризи, свързани с доставката и наличността на определени медикаменти. Това значително засили интереса към нелегалната търговия на лекарства. Географската близост на Турция и по-ниските цени на лекарствата там също са сериозна предпоставка за разцвета на куфърната търговия. Безконтролната продажба на лекарства със или без рецепта обаче крие сериозни рискове за здравето на хората. Потенциалните опасности са много. В основата е самодиагностицирането с помощта на интернет или на приятел, последвано от традиционно назначаване на самолечение. Липса на гаранция, че търговецът предлага оригинален продукт. Търговецът най-често няма условия за правилно съхранение на лекарствата. Лекарствата не са одобрени за употреба у нас. Поради тази причина и те нямат листовка на български език. Няма посочено юридическо лице, което да поема отговорността, в случай, че възникне проблем вследствие на приема на медикамента. Освен рисковете, които поемате за собственото си здраве, подкрепяте схема в сивата икономика. Сектор, който генерира неконтролирани приходи, без да носи елементарна отговорност. Научете повече на framar.bg.